Аз съм Яна, а вие гледате Яна ТВ. Днес ще направим клипче за въпроси. Имаме 28 въпроса, написани от мен, тъй като никой не беше написал въпроси в коментарите, затова всички са мои. Така, започваме да отговаряме на въпроси. Първи въпрос. Имаш ли домашен любимец? Да. Папагал. Ето тук го виждам. Покажи се, Коки. Въпрос номер 2. Карала ли си кола и катастрофирала ли си? Не и пак не. Трети въпрос. Кои са трите неща около теб? Ако обрем всички неща на бюрото, са тези. Картички, снимки, моля ви, фломастри, химикалки и също всички неща на бюрото, телефон и топче. Четвърти въпрос. Кой е последният СМС, който си получавала? Един момент да погледна. Така. От Global Info. Новата ви фактура от 25.1.2014 е на стойност 51,44. Сумата за вашия номер е 9,63 лева без ДДС. Благодарим ви, ако вече сте платили. Global. Така. Въпрос номер 5. Кои са любимите ти дрехи? Първо, ето виждате този свичер на Europe. Това е любимата ми група. Плюс един момент само да го взема. Ето този клин на цветя. Така, продължаваме с следващия въпрос. Така. Въпрос номер 6. Какво предпочиташ? Настолен компютър или лаптоп? Ами, може би лаптоп, защото той може да прави същите неща като компютъра и е по-малък и може да се носи навсякъде, затова може би го хареса малко повече. 7. Имаш ли таблет? Да, в момента снимаме с него, така че не мога да ви го покажа. Но само да ви кажа, че е черен на цвят. 8. Кой е любимият ти плод? Ами, банан, ягода и ябълка. Те са някакво. 9. Обичаш ли да учиш? Ами да, но ако госпожата в училище е лоша, може би няма да харесвам толкова много ученето, но нашата госпожа е много добра, така че обичам, да. 10. Коя е най-добрата ти приятелка? Казва се Сандра и е от моя клас. С нея сме от първи клас, сега сме четвърти и се познаваме от първи клас. И седим на един чип. 11. Била ли си в друга държава? Да, била съм в Румъния, в град Букурещ и град Брашов и се ходи в Рим, който е в Италия. Така. Въпрос 12. Ходила ли си на къмпинг? Ами на къмпинг не съм ходила. Ходила съм на разходка в планина, но не и на къмпинг. Така. Въпрос 13. Ходила ли си на концерт? Ами била съм на концерт на Георги Христов. Не го слушам, но мама ме накара да отида 2 пъти. И на концерт на Бон Джови. И през април ще ходим на фундацията. Едва ли не е позната. Така. Въпрос 14. На колко ще станеш на другия си рожден ден? Ще стане на 12. Сега съм на 11. И рождения ми ден вече мина. Беше през януари. И сега е януари. Но беше на 5. И съм най-голяма от къса. Знам да кажа. Така. Въпрос 15. Пътувала ли си със самолет? Не, но тази година ще пътувам. Както казах, ще ходим до Рим. Аз кола няма как. Така, въпрос 16. Спортуваш ли и ходиш ли в състезания? Да, спортувам. Ходя на плуване и съм била на няколко състезания. Градски, републикански и купата на кмета, което пак е градско. Така, била съм на републиканска във Варна
Да, била съм в Македония. Благодаря на моя режисьор, че ме подсети. Да, била съм в Македония. Това е не в България, както знаете. Не знам защо го казах. И била съм в София на градски състезание, което пак е нещо като градско състезание. Така, въпрос 17. Коя е любимата ти компютърна игра? Те са няколко. В интернет играя на Lady Popular, една игра за момичета. Иначе, ако трябва да го говорим за игра на компютър, смисъл не в интернет, свалена, да кажем, или на диск, е The Sims 2. Може би някои от вас си знаят. И Minecraft. Може би някои от вас си знаят. Въпрос 18. Ставала ли си за срам в училище? Не. Или поне не помня да съм ставала, но имам странното предчувствие, че някога ще се случи. Да нанесе. Въпрос 19. Харесваш ли някой от класа? Не. Въпрос 20. Ще покажеш ли някоя снимка от детството си? Да, ще покажа. Ще покажа тази, която ми е под ръка. Ето тук. Снимка, която може би ми е от втори клас. Ето можете да видите разликата, макар да не е много голяма. Така. Въпрос 21. Би ли разменила някоя дреха с приятелка? Да, ако ми става, това е моя размер. И ако е хубава. Иначе не. Въпрос 22. Била ли си на парти с преспиване? Или пижамено парти? Била съм... В смисъл, преспивала съм в приятелки, но не знам дали точно като пижамено парти. Имах един случай, когато нямаше кой да ме вземе от едно парти и спах в една моя приятелка от класа. Но не може да се каже точно пижамено парти, но ако се брои, да. Ако не се брои, значи просто съм преспивала в приятелка. И в една друга приятелка, Сани, както ви казах, Сандра, най-добрата ми приятелка, също в нея. Така, следващ въпрос. Въпрос 23. Гледала ли си други такива клипчета в YouTube? Да, има една телевизия, Рис ТВ, която е две момичета, много хубави. В смисъл, правят много хубави клипове. Въпрос 24. Каква музика слушаш и коя е любимата ти група? Аз слушам рок и любимата ми група е Europe. Слушам Bon Jovi, слушам Guns N' Roses, слушам Iron Maiden, слушам AC/DC, слушам Def Leppard, слушам Графа, слушам... не слушам много неща. Така, въпрос 25. Така. Извинете. Кога плака за последно? Не помня, но беше отдавна. Въпрос 26. Кецове или маратонки предпочиташ? Не знам, не мога да кажа. Въпрос 27. Какъв цвят са ти очите? Очите са ми кафяви. Малко по-тъмно кафяви. Въпрос 28. Намираш ли разлика между кола и пепси? Колата е по-газирана, пепсито е по-сладникаво. Аз намирам разлика, не мога точно да ви я опиша в момента. Така. И въпрос 20. Не. Имаш ли брат или сестра? Не, нямам нито брат, нито сестра, но пък имам братовчеди. Имам цели 6 братовчеда. Двама първи, двама втори и двама трети братовчеда. Така, това беше всичко. Моля ви, напишете коментари, защото ще правя едно клипче, за което ми трябват много коментари. Моля ви, абонирайте се за моята телевизия. Надявам се клипчето да ви хареса. Ако ви е харесало, лайк. Ако не, don't like. Макар че първото ми харесва много повече. Това беше всичко от нас. До нови срещи с мен Яна и оператора Панчоти. Чао!